Момчина, я дай да видим кой номер беше писната, че на фон, не ти помощ. Къде да знам? Това е химна. Дай да видим кой номер е... Къде да го видим? За това вдигане, казвам. Хей, бе! А, не! Това ми хареса повече от други. Те между другото само така, че тия между другото Татака редовно пускат двята речи на техните митинги. Вашето е двята речи. Да. Да, еми... Разбирам. Върви. Има нещо, има в песните нещо, което далеч не е само просто изпълнение. Какво се усеща? Има лекичко.